примки. Много е различна тази примка. Venga, bicho. Ето, аз на втория опит нямах музика. Затова се изгледа. Да. Забрах тази хват. Аз ставам въже просто. Добре, бе. Добре. Така ли беше? Или не? А сега го повтори. Тя мисля да го повтори. Ай. Добре, човек. Значи стъпката май е точно тази, там успял с нея да стигнеш тогава там. Да. Не мога да... Тук вече не ми се вижда. Ай, те. Дръж, Няма дръж. динамика. Ай, Хватките и... дръж. Айде, натисни. Айде, корема стигни. Добре, не. Не изглежда съвсем без надежда. Дръж, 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 дръж. Айде, Матей. И на първо четене. Дръж. Айде, Аре, Матей! Буца, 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 буца. Той малко ти посай. Аре, сега. Значи първо лява, после дясна. погледни я, погледни я. Аре, бой! Айде, Матей. Дръж. Аре, човек! Спокойно! Аре, куче. Айде, натисни много. Аре, Матей! Аре, дръж, маняк! Аре, бори се, бори се. Аре! Човек, имаш сила много! Аре. О, боже. Оле. Само се опитай да си го припомниш, човек. Аре, диши, диши, диши. Почивай, почивай, колкото трябва. Имаш сила. Само трябва да ти прилича в очите. Ленка, охо, Яшка. Аре, Васка. Човек, аз те следя спокойно. Когато си готов. Среди очи. Аре, Васка. Аре, Матей. Дишай. Аре, концентрирай. Аре. Да. Аре, Дръж. Давай, играй на ръба си, няма какво. Тъй, мисли нагоре. Всичко да е на сигурно. Спокойно. Всичко хваща и много добре. Айде. аре, Матей! Изпърси, човек!
що среща Джокович. I don't take a. Чай само да изтърпам, за да можеш Борец да обереш. Чай, той е тук. Да, Борец, ти си да. Ай. Нищо не почивам горе. Мисля, само се мъчи. Само се мъчи, човек. Колко и без на коленка е също. Просто се мъчи. Сиш толкова време, значи почиваш, защото ми става съм падал толкова време. Ясно. Аз ще я падна някакъв път. И виж, че като тръгнах и ме нямаше никакъв. Нищо. Добре, се там. А ти с тия крака и не пробва ли то другия вариант да стъпиш по-ниско вляво? По-ниско? Еми да, ниско и наляво. Защото ти си малко високо са ти краката и не мога да починеш така. Търчане. Макар, много имам така спомени, че хващах и стъпвах ниско и с себе пак така ниско някъде наляво. Вървам на коленка. I don't take a. Айде! И там също около дупката мисля, че нещо не е измислено като хората. Сега въпрос е, след почивката като до тръгва. веригата на лятото ли да хода? Нещо изглеждаш ти бая, И не знам. се натягаш. Натягам се, Дърпам, Денка. Айде. Както го видиш. Hello. Това е варианта. Стой малко тук. За почивка лазо. Тогава ще да ги направим. Окей, надолу. Да. Надолу. Еми не знам на коя верига да отида. Ето това че едната, пък после ако трябва и другата. Какво викаш? Да качи едната, пък може и другата после. Мога така да опитам, не знам. И видях да се брои. Ой. Това се брои винаги. Ние ще го приеме, човек. Ако щеш да не ги закачаш. Дай мъже! Първо преминавам. Закачай. Може така. То ти... Мина ли? Чая травърсирам до веригата на това поне. Аляда? Да ми закачиш грешката верига. Ево! Честито! Браво, бе! Браво! Свърши ли си въртата на веригата? Дай малко надолу. Я, на две точки. Чисто формално, наистина, така. Чакай, я отпусни мъже. Дал съм. Сигурно и той. Вот. Намери ли нещо? Не. Само, че този джоб вече изпускам. Дай, пипна. Ами... Чакай малко. Това е по-път. Вот, надо. Блок ли? Ще заснето, И ево. какво имаш? Ефейча, човек.
Фейче. Я, колко е това видео?